Добър вечер, уважаеми сънародници! Госпожо Деметра Долева, благодаря ви много за всички пожелания. Госпожа Камелия Конакчиева Триголен, благодаря ви за поканата. Уважаеми домакини от посолството и разбира се от училище Кирил и Методий, скъпи колеги, родители, приятели, деца. Честит юбилей! Благодарим ви за гостоприемството и добре дошли на нашата родителница в самия музикален театър с Магдалина Душкина. Thank you.
познахме. От дома ли открай време, музиката забранена. Не умеем ни да пеем, само плеем, нито танца да вървеем. Тук Мария рече да, извинете господа, на такова положение, с възмущение. Как без музика живеете? Ей, циганка, що препеете? Нямам никаква търпение, ще започнем обучение. Грабам своята гитара, пространството пък прокара. Но ти тъщо знаеш честно, пеене да става лесно. И за та и ти след нея се научихме да пеем. Thank you.
на Мария пък ни каза, че и той като ловец. Казва ти има билт хитара, на тева на много стара. Уж пипил със копнеш за любимата страна, със зелена планина, дето ясната зора, на дълбоки езора е огряла бял цветец. Скито той като ловец, измислил песента, в което днес ни учи тя. Yeah.
тях. За какво са ни? Поговорят гости, ще ни идват скоро. Аз ми чичовци летуш, толкова ми се разпадва, може да е забравила. Може да има приключение. Да, Мария взе решение да покаже представление. Нова песен се чинила, пробва да репетираме с нея цялата. Без спиране, то станахме без сила. Че какво пък толкова? Виж там, лъкса си ти кривиш. Страшно трудна песента е. Как ще стане, аз не зная. Трудна е, каже се, в нея. Много ноти той се пее. Ще си кълчиш ти коса и пресипваш на часа и ревеш като магари. Каже кой където спре. Жалва ме се на Мария. Няма да успеем ние. Тя ни казва, ще успеем. С воля повече, щом пеем. Щом на тялото е трудно, слуша тъмната муха ни буде. Воля, дух, що е това? Ето тресва тя глава. Може да ни е най-лесно, а да го изпеем с песен. Oh!
След концерта се прощавам и към детската оплавам. Според правилото местно, що ми стане интересно, казват, време е за сън, изпращат и навън, а големите остават и веселото забравя. Хубаво поне, че ние имаме до нас Мария. Тази песен е последна, преди нея ще е редна. И да ви благодарим, и да се уверим, че на всички ви хареса днеска нашата пиеса. Ако не то, извинете, ако ви хареса, мора ли го пляскайте на воля и на писни поканете.